Здравейте, приятели, и добре дошли в новият влог. Много съм развълнувана за този влог, тъй като този влог е една моя сбъдната мечта. Пристигнахме току-що в хотела и Марти отида да паркира колата, като аз съм вече в стаята, която запазихме толкова случайно. Бяхме планирали пътуване до тук, но не бяхме планирали да спим тук. Но аз реших все пак да погледна хотелите и избрах този и решихме да останем за една нощувка тук. Сега ще ви покажа и хотелската стая, тъй като е много сладка. Много съжалявам, че няма да останем тук за повече време, но за бъдеще със сигурност ще дойдем на по-дълга почивка в Париж. Хотела ни е на много хубава локация, просто е чудесно. Айфеловата кула ни е на около 6 км. Тук долу под нас има точно автобусни спирки. Не съм много сигурна дали това е метростанция или гара, но и такова имаме близо до нас. Ще ви покажа и стаята. Ето я входната врата. Тук сложихме якитата. Тук е банята. Малко но изглежда доста чиста. Ето го и леглото. Тук имаме и огледало, телевизорче, много сладко огледалце и ето я терасата, такава малка. Тези розови стълчета са уникални просто. Ето я и гледката. Сега ще излезна да ви я покажа по-обстойно. Просто е изключително красиво. Там вече свети. Много е хубаво. Днешния ден като цяло мисля, че ще премине просто в разходки, а утрешния ден имаме планове да ходим в Лувъра. Нямаме планове за Дисниленд, тъй като сме за доста кратко, а и в момента билетите са по около 150 евро, което е абсурдно. И така, сега отивам при другите, за да видя какво ще правим, какъв ще бъде плана за днешния ден, въпреки че той е доста вече късен след обяд. Искам да хапна нещо, въпреки че днес доста хапвам, но все пак Коледа е. И така, много ми харесва и гримът, който си направих. Както виждате, вече Айфеловата кула е пред нас. Много е красива, даже пуснаха и светлините, но все още вървим, за да отидем точно пред нея. Ето я и Айфеловата кула. Направихме си фотосесия. Ще сложа някъде по екрана снимки. Много добре се получи, много ми харесва. Сега дойдохме на тази локация, на която се вижда много добре. И просто сега седим и се наслаждаваме на красивата гледка. Вече е малко по-късно, ние сме почти пред хотела, дойдохме да си вземем нещо сладко и сега се прибираме. Добро утро, вече от следващия ден. Плановете много се промениха. Решихме, че ще останем за още една вечер, но ще отидем в друг хотел. И сега трябва да напуснем този хотел в крайна сметка и да отидем на другото място. Така че да, ще останем още една вечер тук. Ето това е асансьора на хотела. Много е странен. Току-що влезнахме в Айфеловата кула, т.е. минахме входа, сега ще вземем билети и ще се качим и догоре.
плана, тъй като върха е затворен. И решихме, че утре ще дойдем все пак да се опитаме да се качим. Утре може да бъде отворен. И сега най-вероятно ще се разходим някъде тук. Ще отидем, ще хапнем и ще се разхождаме просто така. Сега вече сме пред Лувъра. Много е красиво и голямо, определено много ми харесва, много хубаво ми свети. Сега ще отидем и малко по-напред, за да го видим и по-отблизо. Вече сме готови, ще тръгваме, но исках преди това да ви покажа пак и стаята, тъй като забравих вчера да ви я покажа. Ето я от тук, тази е доста по-голяма от предишната, честно казано. Това банята имаше много хубава светлина. Продължаваме. Тук е шалът ми и всъщност ето така изглежда. Нямахме този път сладка френска тераса, но ето това беше гледката към някакъв булевард. А сега минахме през входа на Айфеловата кула и сега ще отиваме да заредим на опашките. Мислим, че върхът днес е отворен, въпреки че той и вчера беше отворен до времето, в което се редихме на опашката. Хапнахме и също добавихме още едно нещо, което ще отидем да видим. То е на 3 км от Айфеловата кула. То затваря в 4 и все пак се надявам да го хванем. В момента часа е някъде около 1. Не съм много сигурна колко точно е часа. В момента се изкачваме по стълбите, минахме първия етаж, сега продължаваме към втория, много е красиво и след това от втория сме с ескалатор догоре. Вече сме на върха, много е красиво, сега ще обърна и отзад да видите гледката. Този стадион ни беше излизал преди време в TikTok и беше много интересно как хората си тренират и в същото време Айфеловата кула е зад тях. Както видяхте, дойдохме до стадиона на ПСЖ. Много е готино, много е голямо. Това е първия стадион, така по-голям, на който аз идвам и определено доста ми харесва. Сега ще ви покажа и нещата, които ще разглеждаме.
вече пътуваме, по пътя сме, но сега спряхме на една бензиностанция да заредим и да вземем нещо за хапване, тъй като ще се приберем доста късно. Стана ми като традиция да забравям да завърша влога, но аз така или иначе исках да ви споделя няколко неща относно пътуването ни, тъй като влога беше доста хаотичен. Едния ден снимам, на другия ден забравям какво съм искала да кажа вчера и общо е пълен хаос, но в крайна сметка исках да се насладя на пътуването като цяло. Няколко са нещата, които ми направиха впечатление и сега ще ги споделя с вас. Града доста ми хареса. Ние бяхме в много добро време, тъй като беше слънчево, както видяхте, имахме възможност да обикаляме повече от местата, които искахме да отидем. Както видяхте, още в първоначалните кадри казвам, че ще отидем до Лувъра, но така и не отидохме до него. Но сметка на това отидохме до стадиона на ПСЖ, което също беше много добра алтернатива. Дори смятам, че беше по-добрата опция от двете. Като момиче стадион определено не е най-интересното място, на което мога да прекарам няколко часа, но много ми хареса. Учудващо. Аз наистина не очаквах, но може би защото нямах никакви очаквания, не се и разочаровах. Беше направено така по пътека, която се върви. Имаше и коледна украса точно тогава. На входа те посрещат с значки, с бомбони, което беше много сладко. Определено преживяването на стадиона му давам 10 от 10, защото беше много приятно наистина. Не е имало момент, в който да ми е скучно, ама сега какво следва или така нататък. Имаше и филм, който даваха, който беше с кратка история за ПСЖ, което мисля, че е интересно. Дори да не сте фенове на самия отбор, мисля, че пак е една добра опция да отидете да видите този стадион. Преживяването също, което му давам 10 от 10 е, разбира се, това, че се качихме на Айфеловата кула. Дори мисля, че в този ден времето беше най-хубаво от 3 дни, в които бяхме. Беше супер слънчево. Аз, честно казано, малко се притеснявах дали няма да оцелим някакво лошо време, в което да има мъгла и нищо да не видим. Но в крайна сметка времето беше страхотно. Гледката беше уникална, много ми хареса. Видяхте, първия път, когато отидохме, бяха затворили върха, което реално беше много тъпо, защото ние се бяхме редили вече на опашката около половин час. Беше отворен, докато ние се редихме на опашката и в един момент ние видяхме, че върха е затворен и решихме по-добре да отидем утре. Което беше най-доброто ни решение просто. Второто ни най-добро решение, първото беше този ароматизатор. Второто ни най-добро решение, първото беше, че решихме да останем за още една вечер. Не ми харесаха няколко неща и колкото повече се отдалечаваш от Айфеловата кула, толкова града става по-мръсен. Имаше боклуци навсякъде, като цяло не беше много приятна гледката, но все пак като града са толкова много жители, смятам, че е нормално. Мисли и много сувенирчета, които те продаваха навсякъде, бяха много сладки. И цялостната ми оценка на пътуването, както може да се засетите, е 10 от 10. Много се радвам, че успях да посетя тази моя мечтана любима дестинация. Определено бих се върнала. Това беше видеото от мен. Надявам се да ви е харесал този хаотичен влог. Се абонирайте за канала ми, за да може да виждате всички видеа, които предстоят, тъй като отново предстои нещо много интересно за мен. Може да последвате в Instagram и в TikTok, където много скоро ще започна да бъда още по-активна. Се видим в следващото видео.